реализира тук в Разград през ноември единственото попадение в унази контрола, загубена от Цървена звезда с... Поставен 1-1 срещу Цветкович и връща назад към Лукас Саша. Хубаво е подаването на Лукас Саша. Изстрел с глава в страни от целта, обаче на Марселиньо нямаше засада тук. Това е шанс за Катай. Изстрел на Александър Катай. Първа намеса от Владислав Стоянов. Кафу. Великолепна работа на Джонатан Кафу. Шанс за Лудогорец. 1-0. Прекрасен индивидуален рейд на Джонатан Кафу, който бе завършен по възможно най-добрия начин в 43-та минута. Разградчани направиха това, което искаха през първото полувреме. Разписаха се, повеждат в резултата. 1-0 за Лудогорец срещу Цървена звезда. Когато не се получаваше с комбинативна игра, ярката индивидуална брилянтност, този път на Джонатан Кафу свърши работа. И в... Сбърка този път с подаването след Корбин Моцин. Сега няма засада. Това изглежда много опасно за Лудогорец. Катай в наказателното поле. Чудесна техника на Александър Катай. Задържа, стреля. 1-1. Това, което Джонатан Кафу направи в края на първото полувреме, Александър Катай повтори и дори направи по още по-прецизен начин на старта на второто. Ужасяващо начало на втората част за българския шампион. В 48-та минута Александър Катай показва защо бе смятан за най-опасния футболист, за най-талантливия, за футболиста с най-голяма класа в състава на Цървена звезда. Джоди Лукоки. Кафу. Изстрел на Лукас Саша. Хубаво изпълнение в страни от целта обаче. Сега Марселиньо превзе много терен. Вандерсон в наказателното поле. Изстрел на Вандерсон и този удар е агонизиращо близо. Това получи допълнителна почивка, докато възстанови част от силите си. Гелор Канга. Изстрел на Гелор Канга. 1-2. Много хубав гол на Гелор Канга. Това не може да се отрече. Прекрасно изпълнение наистина. А шокът за Лудогорец продължи. Буквално от нищото Лудогорец успя да възстанови равенството, а до края на двубоя, както ви казах, има още четвърт час. Ето за това Клаудио Кешеро е толкова ценен за тима от Разград. Макар и със сигурност е в най-доброто си функционално състояние, така да го кажем, след изключителния минал сезон, след участието му на Евро 2016.